Предмети на повече от 6000 години, извадени на бял свят край град Каблешково, са представени в най-новата изложба в Варненският археологически музей. Колекцията, събрана след разкопки на селището на така наречената Козарева могила, е поредното доказателство, че Черноморското крайбрежие е сред люлките на човешката цивилизация. Обектът се изследва вече 14 сезона от студенти от Софийския университет и до този момент от него са извадени много находки, предимно образци керамика, инструменти за обработка на метали и битови предмети. Сред последните най-сериозно любопитство будят амулетите, изработени от черепни кости. Археолози и историци имат различни предположения за тези предмети, но до момента тяхната символика не е напълно изяснена. Мисля, че по-скоро в този случай това е израз на почет, отколкото на това да покажеш, че си победил повече врагове, но няма достатъчно находки, пък и мисля, че колкото и находки да има, освен ако не ги викаме с ключ да си кажат, няма как да разберем точно истината. В изследваното от археолозите селище кипяла активна дейност, сочат откритите артефакти. Интересното е, че за годините, в които е съществувало, то е било своеобразен промишлен център за производство на керамика. Цялото селище е превърнато в гранчарска работилница, която пещите са вкарани вътре в селището, големи гранчарски пещи. В този момент ние не знаем къде са ги пекли тия съдове, явно някъде далеч. Случило се е така, че предполагам, че от една от пещите е тръгнал пожар. Запавиме селището и така то се е съхранило за нас. Изложбата може да бъде видяна до края на месец май.